Във връзка с обявеното огнище на африканска чума по свинете в село Красново, община Хисар, областната дирекция по безопасност на храните в Пловдив провежда епизодично проучване в района. В 10-километровата зона около огнището в установените 14 нерегистрирани лични стопанства се отглеждат единични бройки свине за лична консумация. На стопаните е наложена възбрана за движение на свинете и са им връчени предписания за регистрация. Животните ще бъдат маркирани и заведени в ВЕТИС. Взети са им кръвни проби, които са изпратени за изследване. Ще се извършват и периодични клинични прегледи на установените прасета. В Красново няма други установени нерегистрирани лични стопанства. На стопанина на задния двор, в който е избухнало заболяването, е съставен акт за установяване на административно нарушение. Днес там е извършена поредната дезинфекция. Проверките продължават в селата Мало Крушево и Старосел, а в петък ще бъде инспектирано и село Драгомир в община Съединение. На Общинска епизодична комисия в Хисар вчера бяха потвърдени решенията на областната епизодична комисия от миналата седмица. Ветеринарните лекари работят съвместно с кметовете на населените места, които оказват съдействие относно овладяване на епизодичната обстановка и предприетите мерки за преброяване на животните.